Да. Ето да, аз съм за тебе. Ето ма. Ела сега. Натисни това първото. Ляво, дясно копче. Влезе ли? Влезе ли? Джойна ли? Къде си? Ай, Тим! Тим? Аз имам 40, ама... Ай, 3, 2, 1, давай. Аз взех компас, такива работи. Аз се качих горе. Къде сте ви? Аз съм тук. Там са честовете. Ето ма, дай ми нещо. Дай. Мерси. Ти няма... бягай! Да. Така че бягай. По-добре да бягате отколкото. Идваш ли? Зад нас са! Май. Да, зад нас са. Убиха ли да? Не, мен не са още. Не, трябва да изам годен. Убиха. Натисни лив. Посредното. Лив, нали? Чакай, в коя е по средата? Готово. Къде си? Ето точно до мене си. Така, аз имам мъни 40. Ще чакаме. 30 секунди има, там да видя какво мога да си взема. 4. Ние сме в сървъра 6 за сега. 5. Не, 17 секунди. Виж там на левела дете, там са секундите. 10 секунди има. 9. 4, 3, 2, 1. Давай, брат. Айде. Остави. Нека да говоря там малко. Малко да съм в клипа, бе. Аз имам много неща. Мерси. Така. Ела. Значи панталони. Чай да го убия това. Дай ма в меч. Имаме пък запалка. Бързо бе, лас мене. Yes, убил го. Ети. Аз съм фул. Ти имаш панталони. Не имаш, дай ма тако. Аре, ела да ходим. Там има един чест. Това е това. Аре, ела да ходим. Къде? Да търсим честове. Само да взема храната от това прасе. Уби го. Тихо е. Играл ли си този мап? Защото на мен това ми е за първи път този мап и не знам къде са честовете. Иначе ако знаех, ще да ходят направо там. Къде си? Къде си? Ето там. Друго. Къде са те честове? Аз не те. Там горе. Внимай, тук има лава. Внимавай. Снимаш ли? Добре. Къде са те честове? Да подам. Така. Аз да знаеш, имам един ендър перъл. Така, аз да си взема за всеки случай храна. Да ти дам ли? Ето, на ябълки. Вземи двете. Дай ми едните две, аз ще дам пиле. И гъбена спа. Ето. Гъбен. Чай, аз съм гладен.
така че ще ям. Много бягам днеска. Нали? Днеска нямаме късмет, като гледам. Само в ония началните честове. Днеска никакъв късмет нямаме. Арбе, много си бавен. 17 минути до дрифт матч. Ние ще отидем там. И ако останем двамата, ще се биеме с голи ръце. Ще си махнем броните. И мечове. Зайк. Това взема Заешко. Заешко. Нищо. Никак. Ние се върнахме в началото. Къде си? Знам. Чакай. Аз ще видя дали нещо е останало. Да. Хубаво. Ела да видим в това. Тази кола. Ама те сигурно се ограбили другите. Така че не ви влиза. Може да има нещо. Не, няма нищо, защото не може да се влезе. Къде си? Айде. Така. Чай се. Останали са 10 човека сме, да знаеш. То ние сме 4 човека, аз ти и още двама. Абе, тук няма че в това маба. Да. Това в този мап няма такова. Този мап няма честове. Къде си? Чакай, аз се качвам нагоре. Чай, ти къде са движно? Абе. Къде си? Къде си? Къде? Айва. Чай да ям. Аз имам компас. Аз тебе ще те виждам, ето. Компас на 2 блокчета от мене. Така, аз се наядох. Отивам да търся. Чакай се. Верно в този мап? Чай. В това не би трябвало да има такова. Аз ще се кача да видя. И сега тук ще намеря чест. Намерих чест. Тук вече не знам. Ела бързо, вземай неща. Оставил съм за тебе. Аз съм го празнил. Чай, аз ще оставя айтеми вътре. Защото не ми трябва. Вземи един компас. Вземи един компас. Да знаеш, аз имам един дървен... Чакай. Ети един... Чай, ще слова вътре един дървен меч. Вземи го. – 13 минути. Така и да ходим долу. Днеска сме явно с... аз паднах. Днеска сме с малко късмет. Давай, скочи.